Все още ли харчите хиляди евро за ковачи за заваряване? Опитайте този революционен 3-1 лазерен заварачен апарат. Той реже стоманени вериги за 3 секунди, освобождава повредени парапети за 5 и премахва ръжда от стари врати за 10 секунди. Дори 5-годишно дете може да го управлява като професионалист. Режимът с висока мощност реже ламарина като масло, докато режимът с ниска мощност премахва ръждата, без да надраска метала. Просто го включете във всеки стандартен домашен контакт. С този инструмент ще станете експерт по заваряване.